Днес ще търсим духове, аномалии и накратко ще търсим паранормална активност, защото ще играем играта I'm on observation duty. Ще гледаме камери, ще търсим някакви духчета и ще бъде много интересно, така че ако видеото ви хареса, искате още подобни игри, защото има втора част на тази игра и трета, оставете много харесване това видео, абонирайте, станете Haribo, в Sunday Habit има Haribo merch, линкове за него долу в писанието в коментарите, но нека започваме с тази игра, защото има доста да гледаме. Началният екран на играта е доста странен, защото някакви звуци чуваме, някакъв... Не знам, накратко цъкам New Game. Ще играем в The Old House, старата къща, даже не знаех, че има нива. Но това, което разбрах е, ето в момента имаме камера в спалнята, в хола, нали, living room, каквото и кухнята, в тойлетната и в, нали, терасата или балконата, да го кажем. Attention our employees, numerous anomalies have been detected lately. Pay extremely close attention to the surveillance camera footage and file an anomaly report as soon as possible when you notice something has changed. Трябва да гледаме тия камери, да се опитаме да запомним самите предмети, кое, какво, къде, защото от време на време ще се променят някакви неща. Странно, за сега нищо няма. Като намерим нещо, цъкаме и тук, избираме в коя стая, нали, коя камера по-точно е. И избираме какво се е случило. Има Abyss Presence камера. Абе, накратко, много неща има. Тъй, че се опитаме лека по лека да ги разучим. Но, тук трябва да имаме добро очо, защото да ги забелязваме тези неща. Хубава памет, защото да помним къде са били предметите, къде ги няма вече. И накратко, даже биха сравнил с нещо като FNAF и Welcome to the Game. Има някакви сенки, духове, предмети се движат понякога. Горе има времето, където ми е камерата, най-вероятно ще са имената на камерите, коя къде е. Че какво? По средата има някаква черна дупка. Това оголемява ли се? Добре, това мисля, че чай, къде е в Living Room. Това би трябвало да е Abyss Presence, защото е някаква черна дупка или все едно, нали, черна дупка, се опитва там да го погълни целия хол. И сега Report Pending, чакаме да видим дали ще одобрят това, което сме пратили. И между другото, къде за бога, са това нашата къща ли? Добре, фиксник аномали, дай го махна се тая черната дупка. Но това нашата къща ли е в момента? Со, ние си гледаме нашата къща и какво ние сме се преместили, лаптопа е на земята даже. Сома на си още кашони или ние гледаме къщата на някой друг и що за бога точно в тая къща се случват толкова много странни неща. Макар че се е случило само едно де. Но да, също така би трябвало да оцелем до 6 часа, точно заради това казвам, че го сравнявам с FNAF. О, боже мой, туалетната фърчи. Добре, чай, Object, някаква трябва да е, Object Movement и това трябва да е, защото вижте туалетната фърчи нагоре, човек, со буквално. В момента, ако отидеш в туалетна, то ще падне долу на земята. Отврат. Мога ли да отидам на други камери, докато това си върши? А, мога. А, какво е това? What? Нещо свети. Ви искам първо да дали в туалетната се оправило. Че, да. И това тук, какво трябва? Добре, това е отвън. Light anomaly, нещо със светлината. Зато има някакво местенце, дете за обградено, но не знам какво е за дървото, защото не се вижда. Тъй, че това ще го оставим. Трябва да търсим други неща. Тук има китара на земята, човек, между другото. Картините би трябвало да се променят по някакъв начин. О, боже му, ох, един час е станало просто. Ох, че ма стрес на това. О, това е по-страскащо от нещата, които се случват като аномалии, бе, човек. Да стане един час. Ето е картината, омага някакъв дух. Значи това трябва да е Living Room Painting Anomaly. What? А значи е дух? Ghost. Вижда, това наистина, виждам го, човек. Това не мисля, че беше при малко. Оле, майко, здравей. Добре, в другата стая съм пуснал там да се оправя едно нещо. Кой са по-гаси ти? Така, уау, няма. Добре, това е китчън, би трябвало да е интрудър. То смисъл, че е гол човек, единствено е по чорапи и обувки. И се закрива динг-донга. Но да, господин, какво правите в тая къща? Ако въобще е моя къща, аз ти казвам, човек, не знам. Аз просто гледам. Но да, явно, но най картина е както трябва. Бре, този го махнахме. Изключително странно, човек, уау. Да, тая картина променена веднага, го видях. Bedroom. Painting Anomaly, да, тая картина беше по такъв начин. Беше нещо по-така скромничко, не беше чакал така да ми казва, о, цело няма молец. Дай го, картината е по-нормална.
Защото сега, той да го видяхме в кухнята, беше отврат. Дома да има някакви други още подтедят буквално в камерата се навира някакъв и ти казва мах, нима. Явно тая картина са и по такъв начин. Винаги съм се чул на хората, които имат някакви много странни картини. Са некомфортни да, ги, да са в къщата ти, примерно, ей това че в спомената ти събужда се извънъж, нали тъй, и виждаш и това да гледа. Защо? О, пожарогасителя, чакай, добре, туалет би трябвало да е object movement отново. Защо в туалетната, бе, брат? Какво се случва? Първо кенефа, сега пожарогасителя. Че, защо ме пожарогасителя в туалетната? Ако имаме картина, сега за... С тези неща обикнено не искам ги коментирам, защото имам да коментирам цял ден, човек, и нямам окна. Но не знам, ние толкова са местим явно, ако въобще къщата е нашата, човек. Чакай, едната камера я загубих. Трябва да е living room. Има ли камера нещо си? Да, защото вижте, не мога да тя в тая стая. Омага и се чуя, защото толкова сбързо минавам през стаите. Чакай, една, две, три, четири. Чай, те не бяха ли повече стаи? Я ми колко са. А не, пет са. What? Това за малко ще я го пропусна. Значи може някоя камера да спре да работи, просто е те от нищото. О, вратата се отворила. Това е в bedroom. Door open. А, два часа е в мяко. Аз... Добре, разбрах. А то веднъж удря за един час. Защото стана два часа, удари два пъти, те е казвам, нали, камбаната. Да, това е доста крипи, човек. Со, както си гледаш камерите, изнъж някаква спира работи и някак си тъй не го забелязвам, защото ти си нов в тая къща, нали? В момента говоря за мене. Доста добре направена игра за сега, мога да кажа и това. И ми харесва, че има даже двойка и тройка. Е, че ако ви харесва, знаете какво направите, брат, струшете лайк бутона, както се казва, брат, там. Да избирате вие какво да гледате, е, а не алгоритъма на YouTube. А... Това пред мен се появи, защото не го видях преди малко като гледах. Това трябва да е Shadow Anomaly. Някаква сянка, дет някакъв човек се едно лети или се е провисил. Предполагам, че трябва да запомня къде има килими, защото такива неща, дет са най-ясни. Предполагам, че мога ги пропусна. Това чаша ли? Това мисля, че е една допълнителна чаша, която не трябва да е там. Екстра обжект. Тя да видим, защото това не го бях видял до сега. What? Тая чаша наистина си била там. Бе, както кажете. Но да, страх ме някакви малки предмети да не пропусна. О, боже мое. Тая картина. Добре, пейнтинг аномалия. Добре, очаквах нещо. От доста време не се е случвало нищо, човек. И буквално с дея си цъкам. И си цъкам. И си цъкам. И нищо. И това е. Добре, тая картина. Това, ако имаш в къщата, ти си психопат, човек. Ти просто не си добре с главата. По някакъв начин. Добре, го картината се върна. Аре, дайте ми още нещо. Ето, иде. Тя знам, човек. Гли, нищо не се променяе. Защо? Сто. Ето се е преместил. Да, то стол не беше там. Kitchen Object Movement. Да, този стол беше до масата, защото кошчето го виждах много често и всеки път не го гледах, но сега е скрито. Тъй, че ти трябва да се върнеш. Това там, а това е тостер. Това мислех, че е някакъв кръст. Явно тостерите идват с кръст. Да се молят. Добре. Ето е това. Аре, дай ми още нещо. Дай ми някакъв там да виси от тавана, да дезам, да прави някакви упражнения. Ох, 3 часа. Добре. Всеки път, човек. Боже мой. Бих се намалил играта, за да не ми пръска още това всеки път, ама... Трябва да оставя звука, за да чувам ако нещо се случи друго, освен да стане някакъв кръгъл час. Защото понякога се чува някакъв много леки движения или нещо друго, че се е случило. Че... О, китарата се е преместила. Bedroom Object Movement. Да, защото китарата беше тук по средата. Помня заради чашата, защото гледах китарата и след това чашата. Те че да, китарата. Трябва да се върнеш. 3, 2, 1. Айде. Почти, трябваше да бъде до 5. Тъй, китарата се върна. Предполагам, че щом едно мине, пирано е тая картина, като беше там станала някаква друга, или китарата, като се беше преместила. Като едно такова мине, повече не може да се повтаря. Което е хубаво, т.е. има много различни, които може да се случат. In my dream you had no face. В съня ми ти нямаше лице. Еми добре, а това какво трябва да е? Предполагам дух?
Защото никаква идея, защото това е написано от дух. Ма не знам, че това по какъв начин мога да го определя точно какво е. Да е това. Не. Добре, Abyss, Extra, Door, не. Intruder, Other. Добре, warning, we are detecting multiple active anomalies in your area, please locate them and send them anomaly report ASAP. Да, ще пратя, обаче брат, не знам какво трябва да го избера това. Моля, се махни. Аре, yes, добре. Трябва да намеря още едно начин, защото явно доста неща се случват. Тъй, тук всичко си добре. Защото ми каза, че има няколко неща, които се случват. Тук, мисля, че... Мисля, че липсва някакъв предмет, ама... Оле, майко, някаква глава в туалетната. Object... Extra object, е това трябва да е. So, глава е на манекен, тъй, че е предмет. Надявам се, макар че може се брои като интрудър на някакво, което е на хубаво в къщата. Добре, погледайте. Най-накрая. Добре, какво друго се случва, човек? Защото ако стана твърде много, най-вероятно ще фейлна. Което не искам да се случва, защото доста надалече стигнах. Повече от половината игра сме минали вече. Това е сянка. Да, това не съм го виждал до сега. Това е Shadow Anomaly. Тая сянка... Или нещо липсва. Не знам. Добре, нека проверим другите камери сега, докато това там се опитва да го сканира, да каже дали е това или не. Но тук ми се... Yes! Благодаря ти. Омага, човек. Като махнем на такова и до някъде се успокоявам, защото... Тъй казвам, мога да играя още време. Скоро ще стане 4 часа. Тук има някакви... Има око. Предполагам, че е око. Ма дядо, не сега ще го оставя. Човек, те да знам. Страх. Е, това не мисля, че беше тук. Нека пром екстра... Екстра обжект. Мисля, че тая хавлия не беше... А, не! Не, това се е преместило. Това беше на тая другата стена. Тоест на същата стена от другата страна. Аре, дай ми да го поправя. Молец. Object. Movement. И това трябва да е. О, благодаря ти. Мога да се отдъхна. Но ако нещо малко изчезне, трудно ще го забележа. Значи, на тия картини малко се опитвам да гледам. Тук отвън не се случват толкова много неща. Мисля, че само два пъти нещо сме забелязали. О! Да, 4 часа. Аз буквално при малко казах, че стане 4 часа скоро време и пак са стресна. Да, разбрах. Благодаря ти. Bedroom. Extra object. Аре, ще го пробвам. Ако... А, не. О, тук има нещо. На стола някакво левитира. Това би трябвало да е... Какво трябва да е, човек? Extra object. Де, аз знам. Аре, това не е там. Дай ми. А, what? Добре, сега това е за living room. Предполагам, че трябва да е Extra Object. Я видим. Омага, наистина това е било. What? Сега си казах да пусна ли, да не пусна ли. Добре, я видим това, ще го... Yes, благодаря ти. Омага, супер. Така, 4 и 20, брат. Запалете. Не дейте. Не пушете. Не е хубаво за... Тук виждам някакъв... Това би трябвало да е... Intruder? Неприлича на дух. Ако е дух, ще бъде по-тъй, нали... Прозрачен. Да, някакъв там е застанал на тая беседка ли какво трябва да е. What? Бре, нека да изберем Ghost. Де да знам, ако това е дух, пак набра, ще си плюя на питите. Не съм виждал такъв дух, кой да се... Оле, майко! Ох, добре. Моля? Добре, kitchen, камера, What? Добре, какво трябва да е това навън тогава? Защото избрах дух, избрах някой, който е, нали, тъй казал на ху в къщата ни. Или other трябва да е? What? Много странно. Добре, ще пробвам още веднъж. 19 от 22 и бяхме изключително близо до края, брат. Направо се дразня в момента. О, пак ли ти вече, майко, всеки път ми скарва ангелите. Intruder, махай се. Ох, мале. О, вижте го е. Там горе някой пак, ама този път мята. Бре, това трябва да е дух. Защото това е бяло, това, нали, прозрачно е, тъй казвам, наистина като дух. Нали, минали опит, като направихме и сега, имаш още две неща, които съм бил пропуснал, които... не съм ги видял. Тъй че, трябва да гледам една идея по тъй, нали, малките детайли.
Всеки момент ще остане 1 часа и за сега сме имали само 2 аномалии. Че, тук това свети. Balcony. 330. Input. Year. Of. Mandela's death. Че, какво? То си ми каза да го... Съедно, нали, тъй, да го посрещна в 3.30 и да напиша годината, в която някой е починал, но не разбрах кой. Со играта пишеше, че има някакви истър егове, тъй, че предполагам, че това е, нали, някаква тайна. Предполагам, че това е тайната, но и това го видях да свети много лекичко. Все още не сме срещали някаква друга аномалия. Добре, его, това е бонус екстра обжект, това там лети. Но и това мисля, че беше посредата. Омага, е, тук има някакво дете! Въгълчето! Ужас! Дай ми да го махна, дали, как това, което в момента махам. И това дете. Аре! В дома да остане. Yes. Интрудър. Не. О, майко! И там нещо мина. What? Нещо фръкна. Какво се случва, човек? Така му казах, че нещо не са... Не, това е отвън. Това не е в кухнята. А, майко. Явно това. Такъв, не искам да снимам камерата, брат. Соко фелна, не знам. Просто не успях ги фана тези малките неща. Yes, добре. Се отиваме в кухнята и тук... Ай го, стола. Това е било стола. Мислях, че някакво дете фърчи ли те там, де го знам. Оп, вратата се отворила. Door opening. Ето съм махаш. Меко, че ма се тряска. Значи, това ли е спомнято тук? Защото тая врата се отворила. Май? Да, о, това е яко. Со на едната камера го показва и на другата камера и такива неща. Допада ми. Много интересна игричка. Тук липсват хапчета или квото там. Бетъм, аз бях бетъм. Missing Object Disappearance. Ейго, е, тук имаше една голяма, в кавички голяма камера, хапчета или нещо, какво трябва да е това, да я знам, Боб. Мятала Боб там да брои. Да си гледа бъдещето, да я го знам. Явим, колко са били хапчета? Да, ейго. Липсва ли са 5 хапчета, човек? Тъй, че... Или Боба, да я го знам, брат. светлина. Living room light anomaly. Някаква светлина, която точно на масата само пада. Оп, туалетната фърча. Айде отново. Беше object movement. Айде, махай се. И тази туалетна човек не оставят. Оп, вратата се отворила. Това е kitchen door opening. 3 часа. Аре, брат, дай ми нещо, е. Не може да е толкова скучно. Оле, майко, какво за бога е това? Интрудър. Какъв си ти? What? Все едно е бременен, ма той е мъж. What? Или има корем, просто де го знам, че. Ама той е слаб, той е като клечка. Това ме стресна сравнително добре. Защото тък му си към, брат, нищо не се случва скоро, ре. Не, накрая ми дай някакъв там. Те го знам, кой иска е човек. Чай. Едно, две, три, четири, пет. Добре. Опитвам се да гледам някоя камера да не спре, защото много лесно мога пропусна това. О, тук виждам това. Това макар, че... ще го пърна да е и в bedroom intruder, предполагам, че трябва да е. Макар, че това не е точно в спалнята. Защото тая врата се беше отворила. И беше в всеки дневна, нали, какво се нареча там. Нека да видим. Макар, че това му е да е нещо като килерч. Да, добре. Като отива някоя нова камера, първото нещо, което да гледаме е картините. Винаги. Ма те не се променят. Аре, нали кака 3.30 да се върна? Ей, го върнах са 3.30. То сме пранкна. Оп, китарата се е преместила. Object movement. Ето го. Буквално за това говоря. Не! Омага, без искам пратих репорт. Еми, знам, че няма, брат. Без искам го цъкнах. Painting anomaly. Това сега ще ма забави още време. Чакам сянката, чакам това се премести. Чакам пожарогасителя да почне да левитира отново, но нито едно нещо от тя, което изброих, не се случват.
Миналия път стигнахме до 4.30 някъде. Те, че... Оп, добре, това е... Това какво беше? Ghost? Не помня. Other, давай, разбира се. Нещо друго трябва да е това. Нали, то не е написано от дух, то е написано от нещо друго. От дявол или те го знам. Той е лаптоп, човек. Той е лаптоп. Нищо не се случва с него. И както казах, много е с... Много. Не ми харесва това. Аре. Стреснала. Да, разбрахме. 4 часа е. Уу, аплодисменти! What? Какво се случи? Тума няма ли... Mission failed? Как? Тума... Да, това го разбрах. 15 от 19. Имало е 4 аномалии, които тотално съм пропуснал, човек. Дори не знам какво е. И до тук ще бъде моя първи опит на Aimon Observation Duty. Най-вероятно, ако се опитам да го мина още 2 пъти и ще успея. Защото всеки път, като го минавате и като го минавате и като го минавате, ще забелязвате някои нови аномалии. Ще са доста по-лесно, нали, както сега им беше на мене. Но явно имало някои 4, които тотално съм пропуснал, човек. Те да знам. Явно трябва да стоя една идея повече на камерите. Но като цяло много хубава игричка, така че ако ви харесва, искате да има още видеа на нея, както на другите игри, ще има двойка, има и тройка. Оставете много харесване на това видео, абонирайте се, станете Haribo. В Sunday Habit има Haribo мърч, линкове за него. Долу в описанието в коментарите. Благодаря, че гледахте. До следващото видео и довиждане. Но сега идваме за златните харибота, членовете на този профил, които ще бъдат списани тук до мен. Така че благодаря на всеки един, който е член, който подкрепя профила и изкажда още повече видеа. Чест казвам, тая игричка доста хубаво впечатление ми направи. Аз обичам такива игри, нали, казвал съм с аномалии, с паранормална активност, някакви такива неща, защото това е буквално нещо такова. Ако ви хареса играта, както и видеото, нали, ще го оценя много, защото аз ще мога да правя дата с още по-голямо желание, защото, нали, на вас ще ви хареса, ще ви забавно. Тъй, че да, нямаш толкова много моменти, в които да ме стряска. Нали, имаше някои такива много специфични, които не съм очаквал ни най-малко. И ме изненада играта. Как на Мишо някакъв косъм лице тук, брат. Махай се. Като цяло, хубава игричка. Надявам се да се е получило хубаво видео. Така че, хора, благодаря, че гледахте. До следващото видео и довиждане.